влезем в утринния час. Високите етажи ще запеят. Топлата, чаката, високи ги очумял. Как светът изведнъж стана по-красив и бял. Решаваме крашива, моля за тишина, въпросите са трудни. Тихо бе, да ми чело е, що си мислил бе. Хайде майче, готов ли си чедо? Почти. Значи имаме цар на животните с три букви. Не се обаждай, не причина жори. Коч! Кочман! Еми браво, идеалка става коч, идеалка! А как не бе става, то друго какво да е освен коч? Нема друго, жори си! Да, цар си е коч! Гениален си, майче, внимавай сега, то втория въпрос е по-сложен. Да, бе? Значи имаме отрицание с две букви. Тихо, жорито се напряга, леко майче да не скъсаш нещо. Цът, става ли, маме, цът? Абе, Жоренце, внимавай, майче, подвежд, може да не е цът, може да е нищо. А, можеш. Маме, чекай, чудим се, дали пък не е Не може да е е глагол, майче. Това сте го учили в училище, бе, Жоре. Маме, аз на училище ходил ли съм, бе? О, ходи. Ходи 3 години, кара 5-ти клас. Значи много съм учил. Много, майче, и аз покрай тебе колко зор видях. И сега отих да се изповядвам. Да? Жоре, този въпрос е много лесен, майче, знаеш го. Лека кола с 4 букви. Голф, голф, пишем го. Голф, пишем го веднага, голф. Чекай, чекай сега, голф, маме, с В ли се пише или с В? Е, с В, чето, с В. Ма чекай, чекай. В като Варна или В като Враца? Не бе, Четенце, вън като вършец. А, добре. Айде, закуваваме в голфа. Загубил като точката на тупа да го загуби. И сега един последен въпрос, че се умори, виждам, маменце. Леко. Значи град България с 5 букви завършва на Л и за да ти помогна, веднага ти подсказвам, че до Ямбол. Маме, не мога да е Ямбол. Що? Ямбол завършва на У. Ямбол. Верно бе, не мога да е Ямбол. Мога е Ямбол. Жоре! Дай да турим Стара Загора да зарадват тюфлиците, бе! Дури! Да, бе! Малко ти иди се макуе на работа! Не, бе, дремете, дайте, дремете! Прехвърли го на другата страна!
Ваница. Готови сме. Загоре го пише отзад. Шашна ли ни бе? Шашката ни цай, шашката ни цай. А не има швец. Много е добър по география, Жорито. А не има швец. Кажи, майче, къде се намира река 8, да знаят. Ми река 8 трябва да е некъде до река 7. И не, майче, до 9 е. Ориентира се, дете. Значи от другата страна. Разбира се, че. Давай! Много си добър, Жоре, в област химия. Маме, дай нещо от Перничка област, те ме е по-пустата. Ама това дечета питам го знаеш, бе, майче. То много лесно даже ще ти подскажа. Давай. А кой е измислил Менделеевата таблица? Жоре започва с Мендел. Мендил! Браво, майче. Та гениален е, бе, гениален, бе. Давай. Който е смисъл, че сме дела сега. Разбира се, Жоре. Я ми кажи по литература сега, какво знаеш за Ботев? Мани ги ти, бе, те даже обе група не играят. Ебе, маменце, за Христо да питам. Аз съм по-добър от Христо Стоичко, бе, мамене. Разбира се, разбира се. Той има... Той ти стъпи на вратния ми ниско стоя тюфлек. Той има един лев крак, аз си им това. Ми да? Мамата как го е родила, бе, гениален, просто не знам какво да ви кажа. Много е добър в областта изкуството. Да, бе? Жоре, кажи им, кой е този актьор, дето винаги игра индианци и завършва на Ойко. Ойко! Ойко! Тихо, че се напряга. Бойко Борисов! Ма Бойко Борисов е пожарникар, бе, майче. Той не е вожд. Не, бе, маме, той е вожд на племето на герберите. А на уния на червените, на индианците, вожд е Станишев. Как е вика той, бе? Ето... И те пристигат на коне. Ама роден за политика, бе, казвам ви. Да? Кръвта му е, бе. Да? Ще те изберат, Жорен, се гледам ги просто и знам, ма, че ще ме изберат. Ма като ме изберат за президент, аз скочи ви правим избирателите. Ще ги лъжеш, бе, майче. Нали си нападател, че ги финтираш? Да, бе, че ги лъжам, че ги финтирам. Ма законно го правим. Ми да те изберат. Те не са ме избрали. Още 4 години да ги лъжеш, бе, майче. А, добре. Те много обичат тия тюфлеци да ги лъжат. Да, бе. Обаче, за да ги лъжиш, чеденце, трябва първо да им обещаеш нещо, майче. Ще взема обещанията, майче. То не си ги чеде сега. То се е трудило, детето не е спало толкова време да ги измисли. Здрасти, пак! Чая да ги взема, маме, че съм много. Потърси ги, Жоренце, де ще чакам. Чакай, че съм много.